Здравейте, приятели! Вие сте в 11-та част, как показвам всичките си гримове, които имам. За сега показах ето този, което е на толкова добре, как се казва. И другият гланс, ето такъв блестящ. И отвътре изглежда ето така. Който има доста. Купих си го, защото беше доста красив. И не си го използвам. Аз имам доста четва, които не си ги използвам. Това си го използвам. Ето го. Което си няма да капачка, защото е доста стар. Отвътре е така. Кафяво-розово. Вторият ето така. Ето това. И искам да ви кажа, отидете в 12-та част.